Чувстваме се прекрасно. От отдавна мечтаваме да дойдем с суровакарската група на Балканския шампионат по фолклор. Миналата година искахме да дойдем, но всички знаеме причината, поради която не дойдохме. Така че тази година успяхме. Тук сме на хисарска сцена в прекрасния град Хисаря. Здравейте, ние идваме от село Миланово, община Своге, танцов състав Миланово, и сме много доволни, че сме тук в едно живо участие на фестивалите на ЕАВ, защото много ги харесваме и винаги сме искали да бъдем на живо, а не онлайн. Много приятно, много хубаво време и обстановката е много приятна. Отлично се чувстваме. Да ви благодарим за добрата организация, която е направена за фестивала, и се надяваме дълги години да има жива вода. Много сме доволни и важното, че се представихме отлично. Това е най-важното. И видите, че за кой път идваме тук, за 5 и 6 и най-ни е приятно да идваме тук в Хисара на фестивала. Така че тук имаме много емоции и да сме живи и здрави още много години да идваме и да се представяме. На хисарска сцена от 2016 до сега без миналата година, значи 4 участия вече. Какво ви връща в този град на тази сцена? Първо, градът е много красив. Второ, самия фестивал така е организиран, а самите участници да се чувстват, че все още си от дома, да няма притеснението. От година и половина децата ни не са били на сцена заради пандемията, но радвам се, че имахме първо тази възможност, имахме възможността да покажем, че все пак продължава всичко и не е спрял живота след COVID-а, но най-вече, че децата се постараха и със желание излязаха да покажат какво могат. Добър вечер, скъпи участници, гости и жители на град Хисаря. Започва официалното откриване на празниците на град Хисаря и 9-то издание на Балкански шампионат по фолклор Еврофолк Жива вода 2021. Тази година участие в шампионата ще вземат над 120 фолклорни групи и индивидуални изпълнители, с което град Хисаря ще се превърне отново в център на фолклорното изкуство. Уважаеми дами и господа, сега бих искала да ви представя официалните лица на сцената. Инженер Пенка Ганева, кмет на община Хисаря. Господин Георги Топозлийски, директор на Балканския шампионат по фолклор Еврофолк Жива вода и секретар на Народно читалище Иван Вазов 1904. Господин Калян Николов, президент на Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ. Журиращата комисия на Балканския шампионат е в състав: маестро Георги Янков, музикален специалист и диригент, госпожа Мария Шаралиева, хореограф, организатор културни дейности и художествен ръководител на детски танцов състав към Народно читалище Иван Вазов 1904. Госпожа Мариана Нуцова, етнолог, автор на фолклорни предавания и филми. Уважаеми господин Николов, уважаемо жури, уважаеми участници, добре дошли на 9-тият Балкански шампионат по фолклор Еврофолк Жива вода. Вие сте тук за пореден път, за да докажете и за да покажете магията на българския фолклор от всички фолклорни области на нашата страна. Вие сте тук за пореден път, за да докажем на света, че българският дух е жив, че българщината е жива. На добър час на всички и успех на всички участници. Още веднъж добре дошли! Изключително съм щастлив, че имам възможност на живо да ви поздравя. В тази обстановка е направо геройство, че толкова много участници ще стъпят на тази сцена. Ние живеем на най-красивото място на света.
което е отстоявано и запазвано от нашите предци от векове и хилядолетия. Те са ни оставили изключително богато културно наследство. Трябва да пазим културното ни наследство и да го предаваме на следващите поколения, за да имат нашите наследници привилегията да пазят, да обичат и да живеят на най-хубавото място на земята. Благодаря ви много. След тежката година на COVID, благодаря на организаторите за това, че успяха отново да съберат участниците в този фестивал и те със своите носии, багрите и шарките, които имат, да радват 2 дни града ни, да радват сърцата ни. Благодаря за участието на всички и обявявам 9-тия фолклорен фестивал Жива вода 2021 за открит. А с изпълненията на тази сцена откривам и празниците на град Хисаря. Благодаря на всички! С бели медни бакари, шамини, оди шамини, покрай селското кафене. Доволна ли си от представянето си? Ами да, доволна съм, да, много да. Защо? Да имам медал, значи. На такъв престижен фестивал? Да, на този фестивал особено, да. Наследила ли си от някого таланта? Да. Кого? От баба ми. От баба ми, баща ми беше музикант, свирише на акордеон той. Майка ми също пее, прабаба ми също. Едни си с други домаха. От 3 години работим с групата, с едно прекъсване поради пандемията и много набързо се наложи да направим този репертуар само за 1 месец, за да можем да участваме в този фестивал. Това е репертуар, който е от района на Тервел, Крушари. Това са едни близки населени места. Мога да твърдя, че това е извора на добруджанския фолклор в този район. Подбрали сме такива неща, които са характерни за нашия район. И понеже са и танцова група, направихме един танц старинен, който те знаеха, аз не го знаех, признавам си. Научих го благодарение на тях, Бръсница Рвул. Това е много стар танц. Съберете се, селяни! Елате, млади и стари! Кумшии с внуците, синове и дъщери, цялото село елате, елате да видите каква къща е изградил майстор Яне от Трънско. Къща за чудо и приказ. Ние представихме един много стар бушулски обичай. Село Бушуля, община Септември, Пазарджишка област.
Този обичай преди 70 години е описан от Николай Низамов. Ние сме го съхранили, репетирали и го представяме навсякъде, където имаме тази възможност. Обичая се казва викане на каща. Когато къщата има само греди отгоре, няма керемиди, тогава се слага християнския кръст отгоре върху къщата. Домакините черпават близки, съседи, приятели, деца, внуци, най-близки хора и даруват майстора с чорапи, хавлиена кърпа, риза, защото той е направил много хубава къща за тях, за тяхното семейство, да има топлина, да има обич помежду им и да се разбират всички съседи. Колко е радост от тебе горо, толкова е мъка у мене. Колко е радост от тебе горо, толкова е мъка у мене. Колко са листа у тебе, толкова са сълзи у мене. Хайде да разкажеш малко повече за себе си. Кога се занимаваш с пеене, къде репетираш? От първи клас бях на 7. При кого репетираш? При господин Никола Янев, Чоли. Трудни ли са репетициите? Не. Не? Не. Много е приятно даже. Тя започна в първи клас, майка я доведе при мен и каза: господин Янев, да чуете това момиченце. И аз като го чух, викам: опа, това момиченце ще стане нещо. То е истинско откритие. Да, точно така, откритие в пенсионерския клуб. Там си правихме репетиции и продължаваме. И сега вече ги правим малко в къщи, защото при тази пандемия трябва малко да се пазим. Така че участваме на много фестивали с нея и винаги печелим престижни награди. Srce moje Jovano, tvoja majka mori tebe ne te pušta, kaj mene da dojdeš dušo, srce moje Jovano. Първо искам да ви поздравя за прекрасното представяне на сцената в град Хисаря. Заслужени награди. Доволни ли сте? Да! Какво е за вас този приз, който вече държите в ръцете си? Много голямо признание, за което благодаря. Още повече, че ние тази година малко по необичаен начин, кога репетирахме, кога си почивахме, но децата са много мотивирани, много отговорни и въпреки трудностите успяхме да се подготвим с нов репертуар, с който да се явиме на 9-то издание на Жива вода.
Разкажете повече за репертуара, който представихте тук. Аз изключително се стремя да изпълняваме песни от нашия регион, Самоковския регион, като я събирам, винаги когато чуя нещо, събирам, поднасям на децата. Те избират от материала, който аз ще им поднеса, кое ще им допадне и него научаваме. Какво е специфичното при изпълняване? Ами тези секунди. Трудно се изпълняват тези секунди, но знаете ли, с времето, независимо, че са и по-мънички, те свикват с това звучение и търсят по този начин да звучат. Тези провиквания, това разтрисане на гласа, което си е характерно за нашия регион. Има много орнаменти, които са специфични и при нас се пее много силово. Наистина трябва много открито, много изнесен да бъде гласа, много добре да се чува текста. Всичко е в комбинация. До нови срещи, още успехи през това фестивално лято. Благодариме. Аз искам да благодаря за перфектната организация, която имаше на фестивала. Всичко е точно, ясно, направено, разчетено по време, което улеснява всички участници. На ваша територия, тук в град Хисаря. След тези изпълнения на сцена, нека да кажете как се чувствате сега. Здравейте! Чувството е неописуемо. Когато видиш блясъка в очите на дечицата, когато те те следват със всеки поглед, със всеки жест, със всяка крачка, неоспорим е и успеха, който би трябвало да следва след това. Но това е най-голямата престижна награда, която съм получавала като хореограф за почти вече 15 годишната си професионална практика за работа с деца. И смело мога да твърда, че наистина стълбичката до върха е много трудна. Искрено много благодаря на целия екип на Еврофолк. Надявам се нашето изпълнение да е трогнало сърцата не само на нашите съграждани, но и на всички участници тази година. Беше една изключително трудна за всички ни. Ще се радвам вече всичко лошо да е отминало, както се казва, и да следват само хубави неща. По принцип, детски танцов състав към Народно читалище Иван Вазов 1904 година функционира от 1984, което означава, че през годините е преминал този детски танцов състав с доста хореографии, един от които е нашия покойен и уважаван майстро, академик Иван Сираков. Ние сме негови наследници, така да се каже, в детското творчество в града ни. Тази вечер нашите деца от първа, трета и четвърта възрастова група наброяваха 65 бяха на сцена.
Здравейте и добра среща тук в град Хисаря. За втори път се срещаме тук, нали така? Точно така, през 2019 година бяхме тук отново. Тогава отново бяхме номинирани, но не успяхме. Надявам се днеска да бъде щастлив край за нас. Нека да кажете на зрителите каква е тази композиция, която видях. Ами значи, по принцип, ние кюстендилци сме в областта шопския фолклор и силата по принцип е в този район. Играхме изключително хора и танци, които са характерни за местните райони Радомир, Перник, Кюстендил. И се надявам, че сме направили хубаво впечатление, тъй като използваме и автентичен фолклор, който много малко колеги ползват. Така че музиката е брилянтна. Филип Кутев е и Цветан Цветков е музиката. Направена е специално за деца. Композиционно всичко това е свързано с колегите, които сме го направили. Използваме, пак повтарям, изключително автентичен фолклор, който е пригоден за детски танц състав. Това не е професионален състав. Кога е създаден състава и от кого? 2011 година, създадено от мене. Тази година имаме юбилей, 10 години. И надявам се да зарадваме кюстендилци и с голямата награда за по повод нашия годишен юбилей. Пожелавам ви това да се случи. Също така ви пожелавам да имате много силно, успешно лято, фестивално лято тази година. Да, благодаря много и с нетърпение очакваме и тези концерти и конкурси, които ни предстоят през тази година. Поздравя за това, което показахте тук на сцената на Балканския шампионат по фолклор, да ви честитя наградите и да ви помоля да разкажете повече за тези състави. Да започнем с този, който вие ръководите. Кой е кръстника на състава? Кога е създаден? Състава аз го ръководя от 11 години. И за сега много добре се справяме, така като гледате има и по-възрастни, обаче се справят с. Кой даде идеята за името? За името го даде идеята госпожа Генка Христанова, бившата председателка на читалището в село Маля. С какъв репертуар се представихте тук? Изпяхме 4 песни. Химна на Родопите, Бяла съм, бяла иначе, Хайде, Калина Диден и за Борило Яне и песента за Илиян Николов. Това ли са песните емблеми за вашия край? Да, почти родовски песни нашия край се изпълнява. И авторската песен за Илиян Николов? Да, и авторската песен за Илиян Николов, която беше по идеята на Генка Христанова. Написана е точно когато откривахме паметника в Търново. Разкажете и вие за състава, който ръководи. Състава се казва Щуро Малевче. От 5 години съществуваме. Състава е претърпял много промени. В състава, както видяхте, имаме и много малки съмишленици.
което е добре, защото нали, приемствеността е много важна за нас. Променя се, защото малките порастват, нали, съответно хващат своя път в живота. Участвали сме в много фестивали, получавали сме много награди. За нас е важно както да се забавляваме, така и хората да ценят това, което правим. Но основното е да пазим традицията. Дали тя нас или ние нея, нали, вече това е основно при нас. Трябва да пазим българското. Арен чорбаджи, и ти още по-арна чорбаджийке, я станете, чем широви порти отворете, да посретнете суроваскарето, суроваскарето, още мечкарето! Ние дойдохме тук, за да покажем нашата вековна традиция, това, което ние сме съхранили, това, което ние предаваме на нашите поколения, на бъдещите поколения, това, което хората не са видяли, защото аз гледам сега тук, че има много хора, които ни се радват и за мен е огромно удоволствие, че точно ние привлякохме вниманието на хората, на обикновените хора от Хисаря, така че ние сме хората, които донесохме суровакарството, традицията на суровакарството в Пернишко на хисарска сцена. Суровакарската група на село Пещера, според преданията на местните хора, съществува от незапомнени времена. Това ще каже поне 100 и няколко години назад, защото нашите дядовци, нашите бащи са били участници в суровакарската група и ние продължаваме тяхната традиция. Това е празника на всички смея да твърдя, в Пернишко, в нощта на 13 срещу 14 и на 14 януари. Тогава ние, когато се обличаме с костюмите, слагаме страшните маски и звънците, за да прогоним злото, да дойде доброто. Нека да кажете кои са основните обредни лица. Обредните лица е Болюбашията. Това е водача на групата, който е с четническа униформа. Невестата и младоженията, които пресъздават плодородието, и мечкът и мечкаро, заедно с звънчарето. Какво задължително включва костюма на един сурвакар? На един сурвакар костюма включва панталони, бридж панталони с палте, което е с разноцветни ленти, които са все цветове от природата. Жълто, зелено, оранжево, кафяво, синьо, всекакви цветове сме сложили, за да сме по-пъстри. Такива са били костюмите на нашите предци. Първоначално са ходили с кожи, с кожуси обърнати с козината навънка, но след години се изменя, видоизменя костюма. Кога като време се е случило това? От 50 години, от 1961 и 2 година минават с парцалената униформа и от тогава до днеска ние сме с тия костюми. Моята идея беше да върнем годините назад и да измешаме групата и с двата вида костюми, така че сега времето е топло, затова решихме да сме с този вид костюми. При нас в Пернишко ни наричат суроваскаре и мечкаре. Ние сме суроваскаре, Земенско, Брезнишко, Радомирско, докато Пернишко са мечкарето. Ние сме свикнали да ходим по фестивали много често. Миналата година беше просто един пропуск за нас, но за съжаление беше така че си пожелаваме да покоряваме сцените в България. Довиждане, до нови срещи!
Здравейте, радвам се, че имахме възможност да се срещнем и тук в град Хисаря. Благодаря ви за това участие и ви поздравявам за отличията, които получихте. Как сте, как се чувствате? Ами чувстваме се много добре, защото ние сме едни от редовните участници и за нас фолклорът е тръпката. Фолклорът за нас всъщност е душата. Ние не можем без него. Скажете повече за ансамбъл Смейчани, за тези, които за първи път ви гледат и слушат днес. Ами ансамбъла най-напред е основана мъжката група, след това си поканихме нашите съпруги, нашите дечица, които ги виждате тук при нас. И така си образувахме и ансамбъла, за да може да бъде българския фолклор. България без фолклор не може да съществува. Песните съм ги издирвал от стари хора и съм събрал някъде около 300 песни, които ги имам и сме решили да поставяме винаги по една, по две нови песни, за да могат да се пеят и от идното поколение, което е и след нас, и да могат да бъдат разпространявани като жива легенда, като традиция. Хайде да ни представите децата тук. Ами децата най-напред, най-малкият на 5 месеца, Венелин. Ето виждате, той също е музикален, слуша, гегата пипа, пее. Дядо Доника, сестричката му на Венелин, тя също участва в ансамбъла и пее, много упорита, наследява фолклора от баба си и дядо си. След това отиваме при Теодор и при малката Иваная. Те са братче и сестриче, които също тръгват по стъпките на фолклора. И занапред ще ги виждаме и тях с изпълнение. Със сигурност. Да, след това Лорена, тя е и моя ученичка, която се изявява не само на евро и световни шампионати, но тя се изявява и в много други конкурси, както и Доника, и в такива конкурси, които са от национален и международен характер. Въпреки пандемията, която обърка доста неща, но ние продължаваме напред и смятам, че ще се срещаме и за напред, защото фолклора без него не можем. Как сте, как се чувствате след сцена? Ами, чувствам се много добре. Мисля, че се представихме добре и сме радостни и сме благодарни за хубавата награда и ще продължаваме все още така. Аз се чувствам превъзходно. Радвам се, че журито ни оцени, предполагам, както трябва. Нека да научим повече за съставите, които ръководите, да представите вашия танцов състав. Ами, танцовия състав Марико Стоянов аз го води от 4-5 години и ходили сме на много фестивали, печелим винаги първи награди и предимно искаме да поддържаме фолклора на нашия пиринския край и най-вече на танците от Петрич, понеже тия танци са характерни само за Петричкия регион и са пренесени от Егейска Македония. Там, когато са живели българите и като се изнасят в България, тук, заедно с тях и принасят и хората.
И тези хора са характерни само за Петричкия регион, около 32-3 хора са. Нашата мъжка група е създадена през 70-те години, но с разни прекъсвания, започвания. Сега от една година вече работим в този състав и сме били само на един фестивал и на 2-3 други такива по-малки събития. Мисля, че групата е достатъчно обработена вече, сработена, т.е. и мисля да продължаваме така да поддържаме българското. Искам да ви уверя, че се превърнахте в акцент в програмата тази вечер. С какви заглавия се представи? От как сме се армасали беше първата песен и Стояни Рада. Те са типично за нашия регион. Едната е от село Ливуново, един възрастен човек ни я каза, другата си е от нашето село, бившия кмет Стамболиев, от него, Бог да го прости него. Те са си характерни само за нашия край. В смисъл, от нашия край са, от автентични песни от нашия район. Вие променяте ли нещо в представянето им на сцена? Стараем се да не променяме, но в новите технологии вече китари, така, ето, не вкарваме акордеони. Стараем се да сме с автентични инструменти, да сме с автентични носи, да сме с колко се може да се придържаме към тогавашното време. А ви имате ли намеса в сценичното представяне на хората, които изпълняват и докъде стигат тя? Тия хора са автентични, не са разработени, но на основата на фолклорните хора правим и разработки, правим и танци. Благодаря ви много за това интервю и за участието на тази сцена. Винаги, когато желаете, заповядайте отново. Благодаря. Периода беше тежък за всички ни, както предполагам цяла България. Ние спряхме да танцуваме доста месеци застояване, но успяхме да се върнем в залата и да наваксаме за днешния фестивал. Как се чувствахте днес на сцената, отново пред публика и пред журираща комисия, пред видеокамери? Доста развълнувани и, как да кажа, въодушевени от всичко, което се случва. С какви танци се представихте? Днес се представихме с 2 тракийски танца, тракийско настроение и копаница. Групата ни за народни танци е създадена преди 10 години. Тази година направихме юбилей, 10 години от създаването й. Аз и една колежка имахме вече направена една група, започнаха да пристигат доста нови хора и решихме да направим още една, втора група. Затова сме и Тракия 2. Доста участия сме имали из цяла България и в чужбина сме се представили, Италия, Турция, Франция, Кипър, навсякъде сме ходили на доста места. Какви са хората в състава? По професии, по интереси, какво ви свързва? Много са различни. Има от монтьори, така да кажа, до счетоводители, и на училища, и къщи счетоводни дори, учители също имаме, от всякакви различни професии.
добра среща тук в град Хисаря. Защитихте титлата от 2019 година, за което ви поздравявам и се радвам заедно с вас. Вие какво чувствате в този момент? Здравейте! Значи чувството е неописуемо. След 2 години пак да се видим, пак на тази сцена, да се заредим с много положителни емоции. И чудесно се представихме, за което благодаря на абсолютно всички. Чувството се е страхотно, много се радвам, че пак сме на тази сцена. Радвам се за новите попълнения, които се представиха блестящо. Благодаря на тях, на техните родители. Справите се страхотно. С колко танцори се представяте днес? Днес се представихме с 45 танцори. Малки и големи до 18 години. Танцовия състав е създаден 2013 година и благодарение на общи усилия поддържаме страхотно ниво. Тази дейност с нови танци, нови репертуари, нови хора, много нови малки дечица, които ще са бъдещите ни големи. Днес се представихме с джиновски танц по моя хореография, с шопски картини, шопски финал и шопски лазерки на Маргарита Дикова. Всички други танци са по моя хореография. Като млад автор, как се случва творческия процес при теб? Ами при мен се случва много лесно. Просто имам голямо въображение и с лекота постигам целите си. И с този колектив просто няма как да не успея. Визуализирате ли докато създавате танц? Да, обикновено първо визуализирам, виждаме на определено движение и от него правя целият танц. Благодаря ви много. До нови срещи, довиждане! Нови срещи! Добър вечер, уважаема публика, скъпи участници! Поставяме началото на официалното закриване на 9-ти Балкански шампионат по фолклор Еврофолк Жива вода. Равносметката: 2 целодневни концерта с общо времетраене над 20 часа и с участието на над 120 фолклорни групи и индивидуални изпълнители от цяла България. Стотици изпълнения на народни песни, танци и обичаи, излъчени на живо от екипа на Еврофолк ТВ. Медията ще продуцира и излъчи многократно и обзорния филм за шампионата. По регламент, участниците в Балканския шампионат по фолклор Еврофолк Жива вода се състезават в 9 жанрови категории и 2 възрастови групи. Според нивото на показаните изпълнения и завоюваните отличия и медали, участниците получават точки за класиране в световната ранглиста по фолклор. Право за участие във втората селекция за излъчване на победител имат съставите носители на номинация Златен Орфей. И така, журито номинира за голямата награда на шампионата 9 фолклорни състава. Резултатите от крайното класиране на отличените състави ще бъдат оповестени след минути. Искам най-напред да благодаря на организаторите за техните усилия, за това, че направиха 2 почивни дни в Хисаря особено трогателни и вълнуващи. Искам да благодаря на журито за неговата безпристрастност и най-вече искам да благодаря на всички участници за усилията, които са положили, и ви очакваме отново на следващия шампионат. Благодаря. Сега, уважаеми дами и господа, настъпи моментът, в който да бъдат оповестени резултатите от крайното класиране на 9-ти Балкански шампионат по фолклор Еврофолк Жива вода 2021. Започваме с връчването на специалните награди. Първата награда е за най-малкия ни участник. До този момент в историята на музикални празници Еврофолк най-малката участничка беше 8-месечната Симона Цекова от село Гецово. Припомням, че тя участва в композицията Капанско веселие
Именно тук, на тази сцена през 2017 година. Днес рекордът подобрява 5-месечния Венелин Гадженаков, най-новото попълнение на ансамбъл Змейца, в който участват няколко семейства от господското село Змейца. Диплом и подарък от организаторите връчва господин Николов. По критерии визия, представяне, костюми, реквизит, постановка, избор на репертуар е отличен ансамбъл Змейчани към Сдружение Фолклорна формация Змейчани с ръководител Емил Пехливанов. Наградата връчва господин Георги Янков. Следва да научим кой от номинираните 9 състава журито е отличило по критерии сценично поведение. Диплом по този критерий от регламента на шампионата ще получи група за народни танци Тракия 2 към Народно читалище Христо Ботев 1902, град Димитровград, с ръководител Наташа Тянкова. Съставът отпътува, но наградата му ще бъде изпратена. Следва специалната награда на телевизия Еврофолк. Отличието е за танцов състав Средногорски полъх, град Ихтиман. Художествени ръководители Десислава Иванова и Мариела Иванова. Диплом на телевизията връчва госпожа Мариана Нуцова. Съставът получава безплатно заснемане на видеоклип от екипа на Еврофолк ТВ. Специален диплом и плакет от Народно читалище Иван Вазов 1904 ще получи група за автентичен фолклор Дядо, баба и внуче към Народно читалище Отец Паисий, село Малево, община Чепелари 1909 с ръководител Димитър Сиваков. Втората специална награда е на община Хисаря. Диплом за отлично представяне и плакет ще връчи инженер Пенка Ганева, кмет на община Хисаря. Наградата е за сурвакарска група към Народно читалище Крюгер Николов 1922, село Пещера, община Земен, с ръководител Стоян Стоянов. Диплом на Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ получава детски танцов състав 4-та възрастова група към Народно читалище Иван Вазов 1904, град Хисаря, с ръководител Мария Шаралиева. Наградата връчва господин Калян Николов, главен продуцент на Еврофолк Академи и президент на ЕАФ. Съставът е избран да участва в Международен танцов фестивал в Гуамаджоре, остров Сардиния, Южна Италия. Честито! Третото място заема детска група Белчинче към Народно читалище Светлина 1909, село Белчин, община Самоков, с ръководител маестро Даниела Георгиева. Съставът получава бронзовия медал и бронзовия орфей на Балканския шампионат по фолклор Еврофолк Жива вода. Второто място на Балканския шампионат по фолклор Еврофолк Жива вода журито определи за танцов състав Пиринска магия към Народно читалище Просвета 1937, село Марикостиново, община Петрич, с ръководител Валери Жганев. Съставът получава сребърния медал и сребърния орфей на Балканския шампионат, както и титлата Балкански вице-шампион по фолклор за 2021. За съжаление, съставът отпътува за родното си място и днес няма представител на сцената, но наградите ще бъдат изпратени. Първото място на шампионата тази година заема танцова формация Нова генерация към Сдружение Вдъхновени, град Кюстендил. Ръководител Евгений Вучков. Съставът получава златния медал на шампионата, приза Гранд при Златен орфей, титлата Абсолютен балкански шампион по фолклор за 2021. Победителите получават и чек на стойност 1000 лева, осигурени от община Хисаря. Чекът връчва инженер Пенка Ганева, кмет на община Хисаря. Това е момент, в който обикновено ние, старите хора, много трудно говориме, тъй като изпитваме вълнение от успех. Първо искам да благодаря на Нова генерация за този успех. Да благодаря на комисията, на организаторите, на всички, че
Ни гласувахте такова доверие и ни наградихте с тази голяма награда. Благодаря ви. Изключително съм щастлив, че отново мога да бъда в този град, в Хисаря. Един от най-красивите български градове, градът на славиите и градът на живата вода. Искам да благодаря на всички, които работят за запазването на културното наследство и за приемствеността между поколенията. Искам да благодаря най-вече на администрацията на град Хисаря за подкрепата за провеждането на това събитие, също и на читалище Иван Вазов. Благодаря на медийните ни партньори и на всички организации, които подпомогнаха осъществяването и провеждането на шампионата. Благодаря на всички читалищни дейци, на художествените ръководители, на културните деятели, на администрациите на градове и села. Официално обявявам 9-то издание на Балканския шампионат Жива вода Еврофолк за закрито. Живи и здрави и ви очакваме на 10-то юбилейно издание следващата година тук на тази сцена, дай Боже.